Вярвайте ми, аз ти вярвам. Леви, десни, леви, десни. Десни ли? Какво е това, бе? Че не ви разбрах. Ей, гражданин! Не ме гледай явно, бе! Нали знаеш? България на гражданите! Вървайте ми! Вървайте ми! Защо ли съм вземали? Ами взеха ми жълтата книжка! Yes! Сега само гасни са ми жълти! Ма къде съм? Аз съм без гаси! Къде са ми гасите? Забравила съм ги в парламента! Нали сега съм колена? Yes! Вярвайте ми! Аз ти вярвам!